Здравейте хора, днес играем CSGO. Аз съм Крис. От това е Роското БГ. Ще снимаме един нов яков клип на една наша измислена игра. Копирахме я, макар е. Името е наше. Ще играем на Прасето каза. Това е една игра, дето има един, който казва на другия. И ако, например, му каже капитан, например, кликни. И той виж, той не трябва да кликне. Ако кликне, го убива. Ако каже Прасето каза кликни, тогава трябва да кликнеш, тогава няма да убиват. Целта е да оцелееш. Айде да въведем 3 шанса, например. Смисъл? Не, 5 опита, 5 затапки. Или не знам. Време ли какво? Не, давай си. А когато умре, си умира и другия. Добре. Прасет каза кликни. Прасет каза стани. Прасет каза скочи. Скочи де. Скочи. Абе, че това не слуша, скочи бе. Ще му плащаш ти. Прасет каза качи се на стената. What? Прасет каза да побърза. Прасе. Нали съм прасил, е? Точно. Прасет каза кликни. Прасет каза гледай само мен. Прасето каза прави като мен. Изведи си пистолета и прави като мен. Бяга да не те оцеля. Чайче. Прасето каза стрелни. Прасето каза пак стрелни. Презареди. Гадюха. Опа. Прасет каза скочи. Прасет каза кликни. Скочи. Опа. Айде. За 2 минути те прецаках. Добре, къде си сега? Ай, пак там. Да. При мен искам да си с ножка. Както и... Айде бе, гадюхо, да те прецакам още. Прасето каза скочи. Прасето каза кликни. Прасето каза изведи пистолета и стрелни един път. Призареди. Прасето каза следи ме. Прасето каза може да се изправиш. Ела? Прасето каза ела? Изчакай, ма. Много си мазни. Прасето каза стой тук. Мамо стара. Отиди на стената. Отиди. Хубаво, прасето каза ела с мене. Прасето каза намерим. Ай, добре. Не. Прасето каза отиди на тази стена. Много сериозен това момче. Кликни, моля. Стани. Станал съм. Прасето каза кликни. Стани. Майко ще го пусна. Стрелни. Презаредим. Прасето каза презареди. Стрелни. Стани. Мамка му. Гадюха. За колко минути? Аз свърших в... и 5. За 1 минута. Сега съм аз. Давай, гадюхо. Прасето каза... Ела тук и кликни тук на това място. Кликам бе, бутчек. Бати як петка. Прасето каза ела. Къде си, бе? Това си мога да се кача. Не мога. Ще се горе. Добре. Оп.
Готово. Просето казва, прескочи до това. Ако не успееш да го скочиш, това е тук, Ако не успееш да го скочиш, умираш. Чакай! Айде, още един шанс. Ня. Човек не може. О, дай, кликни аз кликни, а ти да го видиш. Айла. Може. Пази се, не! Гледаш ли? Чакай. Давай. Той аз мога за засилка. Ай, вземи. Мечи със засилка го скочи, бе. Не арева. Чайч. Вот. Ако паднеш, умираш. Брат, какво правиш? Yes! Браво. А! Сега искам да нацелиш, да качи се пак. Айде, мъртъв си. Казах, качи се пак. Добре. Айде сега, лати сега. Сега... Майко, ела за клипа, вижте тази кокошка. What? Когато... Не трябва да живееш. Коша един за кой да бе? Весела кокошка. Гледай ма. Там стои. Прасето каза да ме гледаш. Спри. Прасето каза ела. Ако се измори, остани тука. Чичай след мене. Колкото можеш бързо. Каква върви? Прасето каза ела. Отиди пак на стената. Ай, нямато. Малко ни схвана, разбра ли? Да. Добре, кликни. Прасето каза скочи. Скочи пак. Прасето каза стрелни. Прасето каза стрелни 2 пъти. Призаредим. Кликни. Прасето каза кликни. Стани. Прасето каза... Опа! Да. Къде ли съм? Гъу! Слендермен. Ей! А сега. Бум! Да! Ари, бе, човек! What she gonna do now? Ари, идвай! Ей, стишката съм. Искам да живея! Човек! Обайди. Мамичка, ти се скричи. Ей, ма ти къде се телепортира, бе? Ева. Еми, това ще е за клипа. Трябваше да го убия, ама нищо. Надявам се да ви е харесало. Харесайте, коментирайте, абонирайте. Чао!